Много благодаря за поканата. По-скоро Делян така малко ме потикна да направя тази презентация. Всъщност аз миналата година така попаднах на първата конференция годишна за обсесивно-компулсивно разстройство. Видях в кожа, казах си защо не. Хубаво е да си излизаме от балоните, нашите си професионални, да виждаме други хора, други колеги, какво правят. Аз съм била и така, надявам се, че ще продължавам да бъда отворена към това да разбирам повече от други школи. Аз съм системен терапевт, фамилен терапевт, но както може би някакси и по време на тези 2 дни излизаше и тази тема, че в крайна сметка ние всички сме част от някаква система. А не само клиентите, които идват при нас, ние самите като професионалисти, и колко е важно да можем да черпим един от друг и да насочваме клиенти, както сутринта с Катрин стана. Разбира се, че е супер да знам към кого да я насоча, с кого аз така, имам контакт и знам, че ще й бъде полезен, както и други клиенти. Тоест аз някак вярвам, че ние също не бива да бъдем изолирани в това, което правим и че трябва да търсим подкрепа в други колеги, от други школи, може да бъдат по-подходящи за нашите клиенти. Така че миналата година всъщност, по време точно на Волен на презентацията за холдинг, страшно много се свързах с тази тема тогава, защото докато го слушах си казах, нали, Боже, аз имам 2 клиентки бяха тогава към този момент, които имаха близки с такъв, техните родители, майките им по-конкретно, бяха с такова разстройство, не диагностицирано, защото самите майки никога не бяха търсили помощ. Но така после с Делян се заговорихме, той ми изпрати информация. Аз самата трябваше също да науча малко повече за това, за да знам как аз да бъда полезна на моите клиенти, как те да подходят към техните близки, които сами не искат да потърсят помощ и не вярват, че имат кой знае какъв проблем. Така че наистина беше супер полезно. Миналата година с Делян останахме в контакт. Наистина беше много ценна тази година и в превода на въпросника за приспособяване за семейството участвах, така че тази година като че ли малко по по-различен начин стъпвам на тази територия и ще се радвам наистина да има дискусия след това, което имам и аз да ви разкажа от моя опит. Метафорите, разбира се, са голяма част от нашата работа, както вчера и така Делян с неговата презентация започна деня. Историята на една протекла лодка. Може би някакси сте се свързвали с такива подобни истории. Ако си представим, че в едно хубаво, спокойно езеро, да кажем, айде не море, има една лодка. В тази лодка има 4-членно семейство. Като един от тези членове, да кажем Стоян, който е бащата в семейството, е бил отговорен за това да поправи една малка дупка в тази лодка, но по различни причини отлагал, забравил, не го е направил. И семейството е с тази лодка в водата. Почва да има един теч, като Стоян, тъй като се чувства, че той е бил отговорен за това да оправи тази лодка, но не го е направил. Започва да така с кофи да маха вода от лодката. Другите членове на семейството стоят и много не смеят да мръднат, да не би да се разклати лодката, да се загуби равновесието в тази лодка, да не се влошат нещата. И така стоят и много не знаят точно какво да предприемат. Но положението става по-тегаво, водата става все повече, като така, на този етап дупката да може да се поправи вече почти невъзможно. И какво правят членовете на семейството на този етап според вас? До този момент са били по-пасивни, не са участвали много, гледали се по-отстрани. Какво почват да правят? Почват да подават, може би още кофи,
така, да насърчават Стоян, че може да се справи, почват да участват повече в този процес на спасяването на тая лодка. Какво според вас символизира самата лодка? Самата лодка, да, може да символизира и тези неща, но в един по-голям план, като че ли подсказва един процес на това какво се случва, когато се избягва възстановяването на някаква симптоматика в семейната система. Имаме влошаване на състоянието, имаме членове на семейството, както и вчера стана въпрос, които или приспособяват, почват и те да се съобразяват с тази проблематика, да търсят начини за решение, или пък остават пасивни, или се ядосват. Някои от тях ще скочат от лодката. Ще кажат, не искам да се занимавам повече. Упрекват. Да. Почват най-различни такива. То може би в един момент се стига до там, че ще трябва да се обърне внимание всъщност не на самия теч, което са така емоционалните поведенчески проблеми, поне на мен това ми прилича, а да се обърне повече внимание на самата дупка. И какво е това, което всъщност причинява целият този проблем на тази лодка. И да, тя може и да потъне в някакъв момент, но пък може би ще е едно добро начало за това да видим от една друга лодка дали ще можем да се справим. Така или иначе, със сигурност това 4-членно семейство не е единственото, което започва да се чуди как да се справи с някаква ситуация, в която, да кажем, единия от членовете на семейството има в някакъв видим проблем, само че отказва да го адресира. Теча става голям и всички се чудат в този момент какво да направят. Мисля, че вчера Янко се казваше момчето, нали? В последната сесия в споделянето на историите, аз попитах Янко, който така активно работи, нали, за справяне с проблема си последните години, но неговия проблем, както и той сподели, е поне от 15-тина и повече. Дали по време на тези години, преди той да реши да потърси подкрепа, неговото семейство, близки са му давали някакви знаци, трябва да потърсиш помощ. Той каза, че той е било много невидимо това, с което се е справил. Даже доста така го е прикривал цялото това нещо, но то и да се прикрива, няма как да няма отражение върху цялата семейна система. Малко е като слона в стаята. Знаеме, че го има, може би си мълчим по тази тема, не си говорим, заобикаляме го, правим се, че го няма като цяло, но проблема съществува и в един момент наистина става доста труден за заобикаляне. Аз някак се изхождайки от моята парадигма, практикувам вече 8-9 години в моят кабинет, срещам се и индивидуално с клиенти, с двойки доста работя и с семейства. Като семействата, цялото семейство да бъде задържано в един процес на работа е доста по-трудно. Сега, на този етап. Когато е бил разцвета на фамилната терапия, тогава някакси като че ли е било по-възможно. Сега, може би, един член на семейството, ако е ангажиран, пак е успех. За мен всяка история за психично благополучие или страдание е в действителност история за някакво взаимодействие. И в единия случай, в другия случай не можем да говорим за изолирани състояния. Те винаги са част от някаква система, някакъв модел, някакъв патърн, тенденция. Те не се появяват от нищото, имат си някаква предистория, имат някакъв тригър. И самия проблем, както и Стефан доста пъти каза, самия проблем не е проблема. Проблема е как се справяме с него. Или не се справяме с него. И затова започнах и с усещането, че колко е важно и ние като професионалисти да не сме сами в това, което правим и да се усещаме малко по-свързани с професионалната гилдия, за да можем да знаем, че имаме към кого да се обърнем тогава, когато и ние самите не знаем точно дали сме най-добрия вариант за клиента ни. Ако аз работя с двойката, да знам на кого да насоча един от тях, за да не става аз хем работя с двойката, хем с един от... В смисъл, това не е етично.
не го практикувам, да знам към кого да се обърна. И тогава и аз се чувствам доста по-спокойна, нали, че знам, че има моя клиент получава подкрепата, от която има нужда. Това веднага се отразява и на взаимоотношенията в двойката или семейството. Сега, защо някой не би направил необходимото, за да се подобри състоянието му, е един логичен въпрос. Някакси си казваме, добре, ако, нали, човек има някакъв проблем, най-естественото нещо е той да търси как да се облегчи това нещо, тази симптоматика, да се почувства по-добре. И тук ще подходя по два различни канала. Единият е, ако погледнем през фокуса на индивидуалните характеристики. Със сигурност сте срещали хора и ваши близки хора, и по принцип така в социалния контекст, които имат убеждения и нагласи, които им пречат да потърсят подкрепа. Като най-така, може би, голямата трудност е, когато човек вярва, че той няма никакъв проблем. Ние можем да се опитваме да му казваме. Много често това се случва с употребата на алкохол. Там, като че ли, сега аз като Кирил не работя много с зависимости, но при мен винаги ще дойде близък, който страда от това, че неговия нали, майка, родител, партньор не се вслушва в това, че виждам, че има някакъв проблем, но той смята, че няма такъв. Имах една клиентка, която вечер, особено вечер майка и така повече пиеше и на следващия ден майка изобщо не си спомняше, ама нищо от това, което си говорили. И моята клиентка казва, виж, вчера това си казахме, ти това ми каза, ти не си го спомняш, тя казва, хубаво да и какво толкова, и не съм единствената вече пине, няма си спомня и така нататък. При всички положения, ако човек смята, че няма проблем, близкия се чувства доста безсилен в такъв момент. Друго вярване, което може да попречи, е, че човек смята, че няма никаква поправия това. Моето състояние е такова, никой не може да ми помогне. Никой. Което също е голяма стигма, с която се бори самия човек. Друго нещо, разбира се, е, че няма адекватна подкрепа, или това поне е вярването на човека. Казва си, гледам ги тук някакви психолози, терапевти, те само искат да ми вземат парите, кой знае те какви са, някакви шарлатани, изобщо за нищо не стават и така нататък. Или че тази подкрепа, която е налична, може да е вредна, че тя няма да му помогне, както и често се случва и с психиатричната помощ. И това няма да ми помогне, вредно е, аз четох много в интернет, изобщо и така, и така, и така. Това са нагласи и убеждения, които със сигурност биха могли в чисто индивидуалните характеристики да попречат на това човек да изобщо да тръгне да търси помощ. Колкото и близките му да му казват, че има нужда от такава. Самото стартиране на процеса по търсене на помощ също може да е своеобразна пречка. Защото човек си казва, Боже, аз трябва да си намеря някой. Хубаво, имам някакъв проблем. Добре, решил съм, че ще тръгна да си го решавам този проблем. Как обаче да си намеря човека, с когото да работя? При мен поне, може би 90% от клиентите, които идват, са насочени от някой друг клиент, който ми е бил клиент, казва им, знаеш какво, отиди там, тя ми помогна на мен, може на тебе да не ти е най-точния мач, ама пробвай. Хората търсят някакви препоръки в този момент, в който си казва, добре, кажи ми ти къде си намерил подкрепа, или почват нещо в интернет да гледат. Някои от екрана, примерно, гледат. Някои професионалисти си казват, добре, това е моят човек, или пък някаква книга, автори на книги. Търсят си по най-различни начини, но просто дори да си намерят, трудно им е да се доверят и си кажат, че това може би е наистина човек, който ще им помогне. Другото, което се случва също е, че те пък имат и много опции в един момент. То пък не е един човек. И с техните приятели ще им насочат няколко, пък и за този чули, и за онзи чули. Изобщо трябва, съвсем искрени да бъдем в нашата професионална гилдия. Има страшно много хора. Човек как да се ориентира дали то човек е точно за него.
нали, би било супер, ако търси по конкретна някаква специфика, дали този колега работи с такива клиенти и така нататък. И всъщност, както много често се случва при хора, и без това хората са в някакво много тревожно състояние, депресивно състояние, каквото и да е някаква трудност в емоционален план и какъвто и път те да виждат пред себе си, той им се струва толкова дълъг, че изобщо не иска да го почват. И си казват, Боже, аз сега ще се свържа с този човек, той ще ми каже след еди колко си време, нали, ще бъде първата сесия, както Стефан каза, колко месеца си чакал. Много време ще трябва да чакам, пък после ще дойде първата сесия, пък после ще трябва еди колко си време да мине, направо по-добре изобщо да не се захващам с това нещо и така да си седа тук без много да мърдам. Също често се случва така, че човек си казва, сега имам тук да си довърша образованието или предстои ми някаква важна промяна, страх ме от процеса на терапия, кой знае какво ще ми каже този човек там или кой знае какво ще се случи, сигурно ще ми се влоши състоянието. Нямам време за това сега. Искам да се фокусирам върху някакви важни неща, които ми предстоят. Ще го отложа за следващата година и така нататък. И то се отлага във времето, защото все не е подходящия момент. Друго вярване и усещане на човека е, че всъщност не ми пречи това. Аз си знам там, че имам едни ритуали, ама те на този етап не ми пречат. Продължавам си функционирам. Хората около мен, може би тук там ми казват някакви неща или с алкохол имам някаква трудност. Ама, нали, когато се влоши или ако стигнем до там, аз вярвам, че първо сам мога да се справя, ако не успея и ако почне много да ми пречи, тогава ще потърся подкрепа. Сега тук това често е нещо, което може би е малко парадоксално, защото понякога се развива една привързаност към това състояние. То става част от човека, който съм, една част от човека, който съм. Познати води са. Аз знам как функционирам с всичките тези неща, които ми се случват. И една част от мене вярва, че така ми е по-добре. Някак си да трябва... Ако си представя, че тези ритуали или поведения, които в момента присъстват, ги няма, не знам кой ще съм тогава. Кой съм аз, ако ги няма всички тия неща? И е много по-страшно да си го представя, че в някакъв момент ще преживея някаква загуба за нещо, което знам, че не ми е окей, но ми е познато, а другото, което може би ще бъде по-добре, или така поне всички ми казват, то ми изглежда супер страшно. Не знам кой съм тогава. И в системния подход има едно нещо, което казваме вторична печалба. И имаме някакъв бенефит, имаме някаква печалба от това да остана в това състояние. То ми дава нещо. Освен, че е много болезнено, страдам, много е неприятно, има и нещо, което ми дава и това не бива да се пренебрегва. Защото това често ще бъде и нещо, което ще го спира човека изобщо да потърси помощ. И самоизпълняващото се пророчество, self-fulfilled prophecy, аз съм си такъв и каквото и да правя, ще си остана такъв. И няма никакъв смисъл да се променям. И тук вече влизаме в много самосаботиращи се процеси, които изобщо саботират целият процес на възстановяване на човек. Така че всъщност, защо човек, дори да кажем, че осъзнава, че има някакъв проблем, това си изисква и своя процес само по себе си, но да осъзнава, че има някакъв проблем, защо не предприема тези крачки? Ако разгледаме, нали, единия път на индивидуалните характеристики, това обяснява голяма част от това. Защо? И когато работим с близък, който страда от това, че неговия роднина, родител, партньор не иска да потърси помощ, може би част от тези неща все пак дават някакво разбиране, обяснение, не просто да му се ядосват и така нататък, ами да знаят, че има си там едни трудни процеси, които има нужда да се случат преди той самия да потърси такава помощ. Сега, ако погледнем обаче от
системна гледна точка, така както просто през този филтър аз гледам най-често, е, че тези симптоми, които човек преживява, те имат някаква определена функция в семейната динамика. И се поддържат от модели на общуване, които присъстват в тази семейна динамика, в тази система от всички членове на семейството. Тоест това не е изолиран, някакъв изолиран такъв остров в цялата тази система. Тук говорим за някакви взаимосвързаности, нещо води до друго и се завърта един цикъл, в който всички сме попаднали, цялото семейство. Така че наистина на мен така ми е много по-лесно да погледна нали, без въпроса защо, защото за мен като че ли този въпрос не ми дава много информация. Но въпросът какво означава този симптом за семейната система? Как всеки член на семейството реагира, когато има проява на този симптом? Къде се случва, кога се случва? И вчера имаше мисля, че в презентацията на Криси от Англия имаше също такива подобни въпроси, без въпроса защо. Някакси въпроса защо го избягвам, той е с много такава причинно-следствена връзка, за мен не е много полезен. Вменява вина, не ми е много. Гледам да не го използвам. Другите въпроси са ми доста по-ценни. Сега Салвадор Минучин, един от пионерите, разбира се, на фамилната терапия. Той би разгледал симптоматиката като някаква информация, която ни дава този симптом за начина, по който семейството е организирано, иерархията в това семейство, границите на ролите в семейството. Нещо има, което този симптом нещо захранва в някаква дисфункция на това семейство, разместване на ролите в семейството. Например, ако да кажем, че има. Защото когато говорим за приспособяване или пък това да се омалважава изобщо, да се минимизира симптоматиката, не е задължително и двамата родители да са на едно и също мнение. Много по-често единият родител да е приспособяващ, другия родител да се чувства все по-изолиран от цялата семейна система. Ако приемем, че имаме, тинейджър, който проявява. Ако да вземем примера на Влади вчера в първата презентация, 17 годишно момче, аз, ако дойде при мен такава заявка, ще работя с цялото семейство. Да, ще имам индивидуални сесии с тинейджера, но през 2-3 сесии ще срещам цялото семейство. Може да имам индивидуални сесии и с родителите само, без детето. Тоест, по различни начини се опитам да въвличам всички членове на семейството, защото си представям, че в едно такова семейство един от родителите може би е доста по-въвлечен в проблематиката, той може би ме е намерил. Винаги информацията как сте стигнали до мен, кой ме търси, е много важна. Нали, предполагам, че майката е тази, която ще ме потърси, тя ме е намерила, тя инициира целият този процес. Бащата е някъде малко такъв в страни, включвайки го него повече в семейната система. Това променя някакси структурата, как е организирано това семейство. Така че това е също един от начините, по които аз бих гледала. Сега, стиловете на общуване в семейството, как те си влияят взаимно, как това общуване допринася за симптомите на страданието. Изобщо Вирджиния Сатир, тя доста се фокусира върху собствената стойност, самочувствието, самооценката и как, например, една заучена безпомощност би присъствала в едно семейство, в което единият родител, да кажем, е доста авторитарен, вменява постоянно на детето си, че то не се справя с нищо, не е достатъчно добро и така нататък. И това дете израства някакси с едно усещане с доста по-ниска собствена стойност и може би един от начините пък да се чувства ценно е през това да се усещайки, може би, че когато неговото състояние се влошава, това предизвиква голямо внимание от родителите и грижа, по този начин да си търси мястото в това семейство. През грижата, която захранва неговата стойност по един дисфункционален, нездравословен начин. Сега,
Джей Хейли доста повече говори за властта в семейството. Кой държи властта в това семейство? Около кого се въртат всичките тия симптоми? И кой някакси използва тази симптоматика, както може би в лодката, вместо да говорим за важните теми, които трябва да се адресират, ние някак си използваме тези симптоми, за да ни отвличат вниманието, да не се занимаваме с това, което, да кажем, при една двойка, на която и предстои взимане на важно решение, дали ще стават родители, притесняват, един от тях може би е малко не готов за това и се започва една въртележка около други симптоматики и никога не е подходящия момент ние да седнем да говорим всъщност за това, което ни седи като актуална тема. Тя просто се замита под килима, защото всички други симптоми те излизат някакси на дневен ред и на тях трябва да им обърнем внимание. Така че, когато работя и с двойката, да кажем, винаги ме интересува това, което не си казваме. Какво не си казваме в този момент? Докато говорим цяла сесия за всичките прояви на някаква симптоматика, какво остава невидимо? Какво не си казахме днес? Това, което остава някакси неизказано, всъщност се оказва доста ценно и важно да бъде адресирано. И когато то излезе на дневен план, като че ли симптоматиката малко намалява, тя си е изпълнила функцията към този момент. Така че всъщност, ако погледнем и през филтъра на системата теория и терапия, трябва да се наблегне на това, че всеки един от членовете на семейството допринася по някакъв начин за процесите, за симптоматиката, за динамиката. И тук говорим за модели на поведение. Не говорим за изолиран симптом, а за това кой как се справя и не се справя с този симптом в цялата семейна динамика, за да се поддържа това нещо. И да, това, което и вчера говорихме, и затова съм много щастлива, че участвах в превода на този въпросник. Това е супер ценно. Да се говори много повече за ролята на всички членове на семейството в поддържането на една симптоматика. То идва от най-добри намерения също така. И както и вчера беше споменато в презентацията. То идва от намерение на това да помогнем, както с тия кофи в лодката. Ние ще помогнем, ще ти даваме още кофи, ще те окуражаваме само и само да махаме тая вода. Просто не води до съществен ценен резултат. Води до това да се поддържа, да не вземе да потънем, тук ще потънем, няма да потънем, нали, да държиме тая лодка на някакво ниво на повърхността, само и само да не потъне. Което отлагане и избягване на този реален конфликт, реалната криза понякога може да задълбочи и да влоши благополучието на цялото семейство. И сега как наистина се справят семействата и членовете на хора, които не търсят помощ. Тук се сещам за страшно много примери. Едната от клиентките, които ви споменах, чиято майка беше хордър и все още е, тя се свърза с мене, тя беше от Хърватска, онлайн бяхме, работихме, студентка в Холандия. Как стигна до мен, това е доста дълга тема, но няма значение. И тя е студентка в Холандия, майка е в Хърватска. Тя се свързва с мен с заявката, имам трудности в функционирането, предстои ми завършване на университета, не се чувствам мотивирана, трудно ми е. Също така загуба на домашен любимец, което също беше допринесло доста за влошаване на нейното състояние. Изобщо никъде няма тема за това, за което всъщност след това почнахме доста да говорим в сесиите. Знаете, често за колегите, които сте тук днес, хората ни търсят с една заявка. Това, за което работим, е съвсем различно в някаква степен. Разбира се, че засягаме това, което е довело човека при нас, но аз често казвам, че всъщност до някаква степен те трябва да са благодарни на симптоматиката, която ги е потикнала да потърсят помощ, защото всъщност това, което стои отдолу под тази симптоматика е много по-ценно и много по-важно за отработване. В момента, в който то застане на преден план, симптоматиката намалява. Така че тя си свършила своята работа, да доведе човека при нас.
Това, което се случи, аз на първа сесия, втора сесия, доста обширно, гледам повече от по-широката система да започна, преди да зумнем до това, което го е довел човека при мен. Правя генограма, говорим си за различните взаимодействия в семейната система и всъщност в момента, в който тя започна да говори за майка и попитах колко често се чувате, какви са ви отношенията. Съвсем такива много отгоре въпроси и тя почна да плаче. Аз казвам, добре, нали, какво става? Разкажи ми повече. Оттам се хвана цялата тази тема за вина, гняв, толкова много емоции, които имаше към тази майка, която в нейния апартамент е почти невъзможно да се влезе. Моята клиентка следователно изобщо не искаше да се прибира при нея, беше много нарушена връзката между тях. Двете, да, чуваха се онлайн там да видя около, но тя майката се включва от някакво кътче такова в апартамента, защото всичко е затрупано с вещи и всъщност домашният любимец, който беше починал, беше в този апартамент. И тя обвиняваше много майка си за това, че условията, хигиената, просто имаше още двама домашни любимци в този апартамент и тя се чувстваше абсолютно безсилна. Нищо не мога да направя. И тя беше по-скоро в, може би в тази категория да се примири, че няма да се занимавам повече с това. Не мога повече. Тя не ме слуша през всичките тия години. Тук говорим за човек, който още от детските си години той може да кани приятелчета вкъщи. Огромен срам за това, че в къщата е толкова затрупано всякакви вещи. Влизала си в детската стая, просто е така да си легна на леглото и общо взето с 200 е избягала, като е завърши училище, по-далече от там. И това се случва миналата година, когато аз идвам на тая конференция и слушам, нали, Волен разказва за хординг, аз почвам да чета повече и всъщност наистина вярвам, че ние извървяваме един път с нашите клиенти, заедно с тях и се учим постоянно от тях, от това, което те ни казват. И пътя, който изминахме с нея, беше поне да разбере малко повече за хординг, защото тя се чувстваше много изоставена от майка си, че тези вещи са много по-важни от мен, изобщо не й пука за нашата връзка. Такива неща много седяха. Отработвахме доста във връзката с майки, защото всъщност, когато наш близък не иска да потърси подкрепа, фокуса не е върху това него да го променяме. Фокусът е върху това ние какво имаме да променим в себе си, в динамиката, в взаимодействието, за да стане някаква промяна на системно ниво. И сега тя доста се подобри в различни, нали, параметри. Заявката от начало доста се облегчи. Всъщност се фокусирахме върху неща, които бяха точно като хординга, бяха трупани, абсолютно метафорично в нейния вътрешен свят. И лека по лека почнахме да ги чистим. Лека по лека да ги складираме, както показа и Волен току-що. Кое ще изхвърлиме, ще оставим в миналото, кое ще го запазиме, може би ще му обърне внимание малко по-късно. Тъй така в нейния вътрешен свят общо взето малко поразчистихме и тя си позволи с повече разбиране да общува с майка й. Имаше едно прибиране в къщи, което беше доста проблем. Там някакво лято беше. То миризмата е много тежка. Защото се трупа и храна. Просто влизането в този апартамент на нея костваше супер много. Но да кажем лека по лека, с повече разбиране, повече емпатия. Да, имаше и доста. Разбира се, че имаше и гневни моменти. Изобщо илюзия да си мислим, че едно такова нещо с магическа пръчка се решава, но отне доста време. Успяха по-добре да си общуват и майката лека по лека и тя тук-там започна нещо да поизхвърля, като всъщност нещо, което и много често се случва, моята клиентка беше пробвала през годините тя да изхвърля някакви неща, без да я пита. Това беше довело до страшни конфликти, как ти ще ми взимаш нещата, ти си ми откраднала, еди какво си. И всъщност разбирането за какво означават вещите за хордарите наистина беше много ценно. За самата нея. Да не го вижда само през призмата майка ми предпочита тия вещи пред мен, да го види през съвсем различен ъгъл, какво всъщност означава това. Тя попромени нещо в себе си, това им подобри отношенията, малко по малко майката отлепи
И не сме се виждали с нея от известно време. Надявам се нещата да са по-добре. Но това беше единия пример, който ми беше много тегъв и на мен миналата година и покрай който аз самата израснах в знанията си. Противопоставянето на виждаме, че близък човек има проблем, да кажем с алкохола, защото тези стилове на справяне идват много често от зависимостите, както и предните презентации стана дума. Да, има доста материали написани и в тази посока. Противопоставянето е хокане общо взето, четене на конско, много голям гняв, агресия, ултиматуми, ти ако не се промениш и така нататък и така нататък. И защо наистина, може би нещо, което Кати сподели сутринта, и в един момент започваме да говорим много сериозно за раздяла. Мисля, не мога повече. Стига с този мухъл. Но наистина минава през голям гняв и много хокане на самия човек, което само по себе си също не помага. Защото той човека няма нужда от повече да му се натяква как не се изправя, но за близкия човек, който идва при нас като терапевти, нали, той пък също не може повече. Той е едно безсилие и безпомощност, което цари в цялата тая ситуация. И има хора, които се оттеглят. Просто излизат от тая семейна система, двойка, не мога повече. Нали, скачам от лодката. Сега това може и да са ситуации, в които има и доста агресия в двойката. Също така. Имах клиентка, която в един момент наистина се чувстваше много застрашена от нейния партньор. Тя всъщност се свърза с мен, за да дойдат и двамата на терапия и на самия ден дойде само тя, защото той беше отказал. И хубаво, нали, тя е дошла. Сега, като нищо, заявката е била за двойката, ама тя е дошла. Той отказва, няма да я върна жената. Естествено, че ще работя с нея, защото тя е тук. И чрез нея да направим, може би, някаква промяна в отношенията им. След което той в някакъв етап се съгласи да ходят. Много беше дълъг този момент. Той идваше и при нас един-два пъти, дойде да се запознае с него, да успея да го мотивирам, че е добре да тръгнат за двойката, че аз ще работя с нея. Насочих и към друг колега, той не беше българин, на английски беше терапията, тръгнаха те като двойка и въпреки всички тия усилия, просто имаше в един момент наистина много сериозно влошаване от негова страна, имаше малко дете намесено в картинката и аз просто в един момент ти казах, ти трябва да малко да се отделиш. Просто тук няма безопасност в момента за тебе и за малкото дете. Така че понякога оттеглянето е необходимо. За съжаление, просто се случва и това. Това, което много говорихме и вчера и изобщо присъства повече в темата за ОКР е как се приспособяват членовете на семейството и как се опитват да повлияят. Сега това го взех от една книга, която Делян ми сподели, която също е много интересна. Ще ви кажа как се казва. Тя не съм я сложила като ресурс, но ще ви кажа как се казва. Или Делян ще я сподели, ако иска. Нямам представа. Това е един модел, който е разработен, който показва общо взето това, за което говорим. Имаме клиент, който избягва това възстановяване, за което другите членове смятат, че трябва да се случи. Имаме семейство, което приспособява повече, т.е. съобразява се с всичките негови симптоматики, върти се около това и някакви навици на семейството, решения на семейството, присъствие на другите членове на семейството. И той няма никаква мотивация да се променя, защото всички така или иначе му огаждат в това, което се случва, защото се променям. И така и не се стига до някакво подобряване в състоянието, като семейството изпитва още по-голяма тежест, почва пък да му се гневи повече, оттам пък изобщо се завърта един така наречен капан, в който всички влизаме. Това, което е логично, като че ли изглежда да е така, трудно е като че ли да се постига, но присъства, членовете на семейството, променяйки нещо в тяхното поведение, това да доведе до
по-голяма мотивация в самия човек да си каже, може би не ми се седи много в тази позиция. Искам нещо да мръдна и аз. Засилва се тази мотивация, по-малка става тежестта върху цялото семейство. Като тук гледаме наистина за благополучието на цялата семейна система, а не да промениме човека, който е с симптом. Това е като че ли е много, много важно да си го припомняме. Че когато дойде при нас човек, който се оплаква за негов близък, не е идеята да променяме този човек, който не присъства в кабинета, да кажем, ти сега трябва еди какво си да му кажеш, или той, ако не тръгне на терапия, еди какво си. Не. По-скоро човек, който е дошъл и е готов да работи, той може и първоначално да е дошъл с съвсем друга заявка, както казах преди малко, но да се окаже, че това е голяма част от работата ни. С него работейки, няма как това да не доведе до, като все едно си представяме, хвърлим едно камъче в езерото. Хвърляме го това камъче и лека по лека има вълнички, които водят след себе си промяна на водата. Така че това е като че ли това, което ми се струва важно в самата динамика. Нещо, което не е ново, не го чувате за първи път. Някак си през моята призма включването на членовете на семейството е изключително важно. Независимо дали говорим за възрастен човек, пълнолетен човек, а пък за непълнолетни да не говорим. Имам една клиентка на 15, мисля, че сега става на 16 години, с доста така, когато дойде, имаше доста, всъщност свързаха се с мен нейните родители, баща и по-скоро, за това, че вижда белези от самонараняване по ръцете. И те идват с тази заявка. Още в първата сесия с цялото семейство, обаче всъщност почвам аз да чувам, че има съвсем различно нещо, за което родителите изобщо не знаят. И то е може би 15-20 ритуала, които тя всеки ден изпълнява. Към днешна дата и родителите бяха включени в целия този процес. Тя излезе от тази позиция да крие всичко това от тях. Тук няма, как да кажа, вчера го чух, мисля, че няколко пъти и от Влади, и след това и от Криси, ако клиента не иска да присъстват родителите му. Аз съм на малко по-различно мнение тук. Тук не става въпрос дали с клиента, който е на 15 години, иска да присъстват родителите му. Те са там. Няма как без тях. Самият терапевт се чувства много по-изолиран и вчера и в презентацията на Криси присъстваше, че това е пречка изобщо за подобряване на състоянието. Ако родителите не са включени в този процес. Иначе рискуваме терапевта да влезе в една позиция на всезнаещ, че той е експерта, от него зависи една доста идеализирана позиция, която аз лично не искам да влизам в нея и предпочитам да имам подкрепата на цялото семейство и на други колеги, ако ми се наложи. Дали ще е психиатър, с когото работя, дали ще е други колеги, към които да насоча. Просто това ми се струва изключително важно за самите нас, ние да си вършиме добре работата. Тя в момента е много добре. Родителите редуваме си, имаме индивидуални сесии, имаме и с цялото семейство. Излязоха и други теми, разбира се, много, много важни, но тя в момента е, смея да твърдя, доста по-добре, функционирането и се подобри много и така. Сега, често обаче това, което присъства е, че наистина много бързо искаме да има промени и ние самите, може би понякога като терапевти, както и нашите клиенти, чието близки хора имат проблем. Не става винаги бързо, трябва да имаме търпение, не трябва да се отказваме. И това, което казах преди малко, не е въпросът да променим близкия човек, да се подобри здравето на цялото семейство. Това е от мен и ще се радвам да имаме дискусия и да отговарям на въпроси, който има. Благодаря ти, Ана, за хубавата презентация. И аз благодаря. Замислих се и много пъти съм си мислила дали е важно, доколко е важно. Когато идва клиент при нас, или даже ние насочваме към някого, клиентът да има отношение по въпроса какъв тип психотерапия практикува въпросния специалист. И доколко в момента знам, че
това очевидно много далече сме от там, да са толкова ограмотени клиентите, но нужно ли е, важно ли е да правим повече усилия в тази посока, защото от една страна за всеки влак си има пътници, от друга страна различни подходи влияят по различен начин на самите състояния, доказано или не толкова доказано. И освен това, според спецификата на това какъв тип човек е, би му повлияло по-добре или по-зле определен тип подход към него и към проблема му. Да, първо аз, когато дойде някой при мен, го питам изобщо какъв му е опита с терапия до момента, кое му е помогнало до момента. Ето, примерно, може би всеки, който е ходил на терапия, може да е минал първо през един, пък през друг терапевт. Вчера и самите хора, които споделяха истории, казаха, докато си стигна, аз до моят терапевт си мина доста време. Така че и дори през снимането на тази история, кое му е помогнало, кое не му е помогнало, как е стигнал до мене този човек, защото това е много важно, защото може да ми го праща колега, може да е прочел нещо, което съм написала в блога ми и да казва, ето това е нещо, не знаех, че това може би е всъщност тема за мен, обаче като го прочетох, исках да се видим и така нататък. Така че как е стигнал до мен е важно. Имам клиенти, за които абсолютно смятам, че аз не съм точният човек и отговорността моята е, разбира се, да ги насоча. Ако е някой, признавам си, със зависимости ми е много трудно да работя. И насочвам към колеги, които могат това да го правят. Аз работя много с хора с различна сексуалност, полова идентичност, с транс хора, работя много с това. При мен пък идват колеги, ми насочват тези клиенти, защото те пък не искат да работят по някаква причина, предразсъдъци и така нататък с тях. Така че пак разчитам на това. То ще се случи и още преди да дойде човек. В взимането на заявката по телефона, понякога казвам, вижте, аз не съм точният човек за вас, но мога да ви дам контакт на колега, който може да ви помогне. И така, търсим се, ориентираме се и със сигурност не вярвам, не съм с илюзията, че аз мога да помогна на всеки. И хората няма как да знаят това. Факт е, че трябва ние също да им помагаме в този процес. Други въпроси, коментари, нещо, което на вас вие се свързвате с тази тема или ви говори по някакъв начин, ще ми е ценно също да чуя. Благодаря за презентацията. И аз като човек, така, който има подобно образование, семейен консултант, бих искала да попитам как бихте коментирали, като че ли особено в случаите с ОКР, като че ли голям процент от ситуациите, околната среда, т.е. близките, поддържат това. И ако мислим през призмата на системната терапия, човека идва с идея да работи за промяната си и започва някакъв вид промяна. И се връща в една система, обаче, която не е готова да се промени и тя ще се опита да го върне в рамките, които до сега си е поддържала. Как бихте коментирали това? Мисля, че това е много съществен въпрос по отношение на включване наистина на системата. Да, то зависи и на каква възраст е този човек. Ако пак казваме някой по-скоро тинейджър или под 18, още при взимането на заявката аз казвам, че няма да запиша, ако не дойдат всички. И оттам приключваме. Ако те не искат, окей, нали, няма проблем. Така че и наистина надеждата ми е, че с леки промени, въпреки че много добре сме наясно, че когато настъпи някаква промяна в нашия клиент, това не се харесва на членовете на семейството винаги. Това може да е по-ясно поставяне на граници, казвам не за някакви неща, не се съгласявам с всичко, което ми казват, опълчвам се на някакви работи, които до този момент не съм се опълчвала и те почват си казват, тази жена там, какво му прави на този човек, нещо тук не ми харесва това. Гледам наистина колкото може да поканя родителите или другия член на семейство. Ако това не стане и отпадне моят клиент, нямам какво... В смисъл, осъзнаваме си нашата също, нашата граница на отговорност. Но да кажа, че в повечето случаи има желание, те даже идват повече да ми се накарат, например.
Идват с нагласта, сега ще покажем тук на нея, тя какви ги прави. Обаче си тръгват с по-различно усещане. Аз нямам проблем да дойде някой да иска да ми се накара. И така. Така че те идват с идеята, ние сега ще кажем, че няма да продължава терапия, ама пък всъщност понякога се получава нещо по-различно. Добре, ако няма други, да продължаваме натам, към последната. Ще направим първо почивка. Да. Иначе аз после... после ще съм тук, така че който иска да си... книгата, която Делян сподели с мен е When a Loved One Doesn't See. Ако близък човек не търси подкрепа, това ще го споделиме после, може би, с ресурсите, защото аз не си спомням самото заглавие. Тя е когнитивно-поведенческа, също повече в този. Полезна е. На мен ми беше много ценна също да мина и през нея. Така че ще бъде споделена.